Здравейте! Днес аз съм Вали и днес ще ви покажа как да играете Детрон. Сега първоначално трябва... както видяхте, той умря и сега аз ще почвам да играя. Започва се. Както той излезна, така че няма да е много интересно, но ще ви покажа поне как да играете. Първо, ако сте нов, трябва да имате такъв нож. Пишете командата knife и не е във всеки сервер да има, но пишете knife и си избирате. Примерно сега ще се избера Gravity, за да скачам по-високо. Ето както видите, скачам по-високо. Ето, примерно има за бой. Това е за бой. Други кнайфове. Кнайф. Това за какво е? Това мисля, че беше за спид. Не, това е нинджа. Той е за бой пак. Я да видим. Ето това е за спид. Но аз ще си предпочитам. Понеже аз обичам да играя с Gravity, ще си играя с Gravity. Сега ще ви покажа как да минете мапа. Дойде, това беше всичко от мен.